И здравейте на всички! Ако някой не ме е познал, аз съм Крум Михаил, а това е моя приятел. Така, в днешното видео аз ще си показвам нещата, което си ги подготвям за училище, верно. Чакай да си оправя медальона и кръста. И така. Я да видим какво е. Даже ще си покажа раницата. Забравих си стойката. Разказвах ви на последното видео, където ще правим втората песен на господин Белчик. Така, това ми е папката с всичките учебници. Така. Първо имахме развитие и читанка. След това правилата на класа. Не си помислите, аз ще ви покажам всичките учебници. След това, което не ми е любимо, английски. Ето, виждате, даже пише на английски. Ние сме в Клет, България. И учебника ми по English. Много мразя английски, защото ми изкарат първо на мен. Аз какво съм направил? Шегувам се. Човекът и обществото. Ние сме трети клас, да, трети клас. Другата година, не другата година, другата година на есента ще бъдем четвърти клас. И след години ще почна зеленото училище, направо не знам. Така. Човекът и общество, учебник. Даже Дибелс! Ай, защо си се скрил там? Да знаете, че скоро почва еврото и съм приготвил специално за вас. Какво бе Дибелс? Ой, извади ми се това, мам. Ей, чакай път да го сложа. Така. Супер мега листи, които трябваше да рисуваме. Човекът и обществото за трети и четвърти клас. Така че трябва да ги пазим. Господин Дебелс. Така, това свърши. Моля да стигам. Дебелс. Добрата котка на света. Аре, бягай. Ако искаш, почини си на диванчик. Аз тук спа. Да, верно.
буква Г. България. Български език. Най-мразещето математика. Малка тетрадка по български пак е господин Дебелс. Тетрадка 3, която съм я забравил днеска и госпожата щеше да ми пише двойка, ама не. По-скоро забележка. Не. Нищо. И това съм го забрал на занималнята. Аз съм забраванко. Бързо трябва да действам, защото имам безкрайно да качвам 15 минути. Човека и природата. Омагу. Ако някой не знае, ще учим ноти. По Music Class. Втората тетрадка по английски с един робот. Учебна тетрадка по човека и природата. Рисунки. Много са грозни, не ми харесват. Албума за технологии. И уча математика и човек е природата, малка тетрадка. Много съжалявам, че ги фърлям. Упражнителна тетрадка по математика, която да си изрязваш неща. И последното. И уча математика. Абонирай се за част 2. Bye, guys! За част 2 ще покажа тетрадките за втори клас. Bye!